не се дрогира нищо, спортист съм, не искам такива неща, не ми се допаждат нито курви, нито жени за една нощ, нито такива неща, не ги обичам, не си падам по такива неща и му викам, знаеш брат, не обичам такива неща. И вика, вика, малко ще се отпуснеш, вика, това, вика. И айде някак си, добре, вика, айде брат, заради теб ще го направим, ще вървим на дискотека. И оправям се, аз вам си, там си идва часа 10 часа, 11 малко вам там с путките, взедохме с нас 10 путки, ние бехме 5 приятели и 10 жени имаше с нас и отиваме на дискотека. Дискотеката ще я кажем като стигнем 200 000. На 200 000 показвам видеозаписа как бягат охраната от където ме пребиват в дискотеката и охраната бяга, не превзема нищо, за това до вечера пада дискотеката. И влизаме вътре в дискотеката, поръчвам тук водка, вам си, там си да пият тях. Аз искам да ги почерпам, защото за първи път излизам на дискотеки такива глупости, шматки, където се курви, дилери, самоубиячи, някакви наркомани, където няма нищо умно, само дискотека вътре, дявола е вътре. Айде, тие поръчаха, вам си, аз си пиям Кока-кола, си пиям, вам там си седам на стола. 3 часа минаха някъде, вече са пияни моите приятели, путките са вече пияни, а преди да влезем в дискотеката, една от путките се поздравява с един мъж, и ние я питаме кой е, как е, и тя не ни казва нищо кой е, как е. Поздравляват се, ко правиш, как си, вам си, там си. И добре. И путка като путка курва, са ко да му правим, аз иска, не иска, хващам я за газа по газа, я ударам, вам си, там си. От другата страна на дискотеката гледа в нашата маса той същия, където се поздрави тя с него като влезохме. 2 путки играят, 3 играят с мене и от едната аз я ударам по газа, я хващам, я целувам, вам си, там си. Вече не искам, не си падам по такива неща, ама айде, викам, това вече като е света ебан, ще бъдам и аз ебан в него. И идва това момчето и вика, кой си ти бе, мършо, вика, шматка долна, вика, да хващаш това ка моята братовчетка, а тя не ми кажа нищо, не ме предупреди, вика, да ми каже не дей братовчет ми от другата страна, да не види това, онова, не ме предупреди нищо, не ме продължава, ме пуска и тя ме хваща за куреца в дискотеката вътре, още да хванем, да му изкарам и да ми го духа. И тук започнахме да се караме, той ме бутна така, спаднах на стола, моя приятел веднага скачаха, извадиха от сишета от водката, удариха го по главата, му пукна него главата, кръв така да крещи от дискотеката навсякъде, линейки, минейки. И мен отзад техните приятели ме удариха с стол и аз падам в кома. И нищо не знаем оттам нататък. И охраната бяга като мишки, защото ние се биехме преди дискотеката, излезохме вече навън. Разбирате ли? И бяга охраната, хора, бяга охраната. Разбирате ли? Бяга и всичко е това снимано и аз го имам. И тази вечер ще ви го покажа този клипче и вие ще го качвате навсякъде. Защото охраната вместо да защитява, вместо да вземе нещо, тя бяга. Аз не съм го снимал. Хората го снимаха и ми го изпратиха. Хората го снимаха. Дискотеката ще я видите самите в видеозаписа. Цъкаме до 200 000 и е толкова. Край, до вечера пада дискотеката. До вечера пада. Николчо, няма кой да те спаси вече, брат. Няма вече кой да те спаси, брат. Няма вече кой да те спаси. Дискотеката пада, брат ми. Дискотеката пада тази вечер. Твоята дискотека до вечера не става за нищо. Аз нито виновен. Вие мен ме ударихте, така ли? За каква причина? Не знаете и вие. Изтрепихте ме, избоихте ме. Аз ви ебах жените. Защо? Защото за една българска путка. Така ли? Кое време сме дойдели, бе? 21 свят сме. Чакайте малко. Да ме пребивате в дискотека публично. Аз известен човек. 217 000 последователи в YouTube. 70 000 в Instagram. И вие мен ме пребивате публично преди всички заради путки. 21 век сме
и на някой ще му е странно да говори за секс, моля ви се, хора, навсякъде се показва секса. В църтаните, в филмове, в TikTok, в YouTube. Навсякъде се показва секса. На кой му е странно? Мале, не го говори хуй. Мале, не ме хващай преди брат ми, не ме хващай преди баща ми. Навсякъде се говори за секс. Като сте курви, ще бъдете до край курви. Да ви еба майката. Вие мен ще ударате, за мен ще ударате 10 човека, аз сам. Курви едни долни мърши. Като искате хуй, ще искате хуй. Клипа го показвам сега и толкова край за тя дискотека. Край за тя дискотека. Клипа сега отива, хора. Клипа е толкова край с дискотеката, хора. Край ви е тука ви идва края, хора. Тука е края с вас, толкова. Готови ли сте? Не, Николчо, толкова. Чао, брат ми. Дискотеката е прибита, моя приятел е изритан с нож, го прободихте с нож, мен ми изчупихте врата, това е всичко записано, където охраната бяга, като вижда ножове, и клиентите, които отиват да се забавляват в тя шибана дискотека, не са защитени, не са сигурни в тя дискотека. Охраната бяга, даже ги ударат с ножове и мен ми изчупиха врата и вътре хората незащитени. Незащитени се. Аз никога не съм отивал на дискотеки. Аз не съм човек, който ходи на дискотеки. Нито се друсам, нито цигари, нито алкохол, нищо. За първи път отидох и стана това. Аз съм против дискотеките, брат. И аз съм против курвите и против наркотика. Всичко. Клипа го показвам в Инстаграм. Само момент.